Добър ден! Добър ден! За чужбина изпращаш ли? Да, разбира се. Ами колко ще строя? Ами зависи до къде ще е татката. Ами до Англия, Лондон. Добре. За какъв размер става въпрос? Ми метър на метър. Колко килограма? 80. Добре. Само да питам, за колко време ще пристигне? Абе, до две седмици трябва да е там. Няма ли нещо по-бързо? Имаме експресна, но тя е за малко по-скъп. Тя за колко време пристига? Три дни. Четвъртък трябва да е там. Три дни? Май ще стане работа. Колко ще издейства това нещо? Мен да видя. 57 лева и 34 стотинки. Така, то много добре, дай да го действаме, направо го правим. Аз точно се гледай, ще давам аз 300 лева за някакви билети. Мошенници, мошенници. Да съм луд. Извинявам, че ще ми подариш само люзничката със седмица, че ги забравих вън. Знаеш какво? Забравих туалетна хартия, ще ми фърлиш 2-3 хартишки назад.